Когато тестваме нови автомобили, обикновено говорим за неща като мощност, пътно поведение, среден разход и колко багаж събират. Но ето една кола, при която основният въпрос е съвсем друг. Лесно ли е да си говориш с нея? Запознайте се с четвъртото поколение на Mercedes-Benz A-класа, която между другото има и здрави български корени, но за това след малко. Ние като цяло винаги сме гледали малко скептично на опитите на премиум производителите да правят автомобили в народния клас. Просто защото накрая се оказваше, че творенията им се отличават от един Golf, да речем най-вече по две неща – по емблемата и по безсрамно надутата цена. Или поне така беше досега, защото като възможности и нови технологии, новата А-класа не отстъпва на самата С-класа и даже я превъзхожда по 2-3 точки. Все пак, да отбележим, че на международния прес-тест в Хърватия успяхме да се докоснем само до най-високо оборудваните версии. Нямаме идея как ще изглеждат базовите. Новото поколение запазва пропорциите на предишното, но е забележимо по-голямо. Дължината е пораснала с цели 12 см до над 4,40 см. Междуосието е с 3 см по-дълго. Но не очаквайте някаква революция във вътрешното пространство. По-голямата част от допълнителните сантиметри са погълнати от новите електронни системи. Багажникът с 370 силитра също е далеч от рекордьорите в този клас. На първо време новата А-класа се предлага с 3 мотора. На върха е 2-литровият турбобензин на версията А250. Той дава 224 конски сили и малко над 6 секунди от 0 до 100. Под него е А200, задвижвана от новия 1,3 литров бензинов мотор, съвместна разработка с групата Renault-Nissan. При него конете са 163, а два от цилиндрите могат да се изключват, когато не са нужни. И накрая идва колата, която според нас ще е най-търсена в България. А180 дизел. Тук под капака е добре познатият ни 1.5 DCI с 116 коня, двигател, който ще откриете при още половин дозина марки, като се почне от Infiniti и се приключи с Dacia. Най-мощният мотор се съчетава с 7-степенния автоматик на Mercedes. Двата по-слаби ползват също 7-степенна кутия с двоен съединител, само че е разработка на Getrack. И двете работят гладко и уверено, макар и не чак смайващо. Инженерите в Щутгарт са си поиграли доста и във въздушния тунел, в резултат на което коефициентът на аеродинамично съпротивление е 2,025, ако не грешим, рекорд за хетчбек. На пътя А-класата постига изненадващо добра комбинация от комфорт и стабилност. Окачването се усеща меко, но накланянето в завоите е абсолютно незабележимо, поне с добре оборудваните версии, които имат многозвенно окачване отзад. По-базовите ще са с торсионна греда. Но истината е, че дори най-мощната версия не подтиква към подвизи. Воланът не се чувства кой знае колко директен. Изобщо като динамика и спортно усещане, единицата на BMW и Audi A3 ще сложат тази кола в малкото си джобче. Но като интелект и технологии, разликата между тях и А-класата е като между старата ви Nokia от училище и iPhone 10. Преди всичко А-класата има всички системи за подпомагане на шофьора, които ще намерите и в миналогодишната S-класа, само че са още по-усъвършенствани. Тя може да потегля и да спира сама в задръстване. Можете да свалите ръце от волана и колата сама ще вземе завоите и ще намалява преди кръстовища. Но междувременно ще ви подканя да хванете пак волана и ако до определено време не го направите, ще включи аварийните и плавно ще спре. На магистралата изобщо не е нужно да изпреварвате. Достатъчно е само да включите мигача. А класата сама ще огледа обстановката, ще избере подходящият момент, ще се изнесе сама вляво и ще изпревари. После трябва само да дадете десен мигач и тя ще се върне в лентата си.
толкова помощници в шофирането ще ви остане повече време да обърнете внимание на интериора, а той си заслужава. Първокласни материали, елегантен дизайн и 2 10-инчови сензорни екрана за приборите и мултимедията. Обединени под един стъклен капак, те просто променят стандартите в този клас. А по тях обитава истинската черешка на тази германска торта – информационната система MBUX. Това вече е революция. Изкуствен интелект, с който можете да разговаряте, който разбира английски дори с български акцент и който непрекъснато се учи от общуването с вас. Не трябва да натискате никакви бутони, само казвате Hi, Mercedes и системата е на ваше разположение. Hi Mercedes. What can I do for you? What's the weather in Split? Currently it is cloudy in Split with a temperature of 16 degrees. Не е нужно и да не изостявате сложни команди. Просто кажете, че ви трябва питие и тя ще ви покаже най-близките барове. Hi Mercedes. How can I help you? I need a drink. Please select an entry. И после ще заради избора ви в навигацията. Или пък кажете, че ви е топло и тя ще усили климатика. Звучи като последен писък от Силициевата долина, но всъщност тази новаторска система е направена на булевард Цариградско шосе номер 90 в София, в българския офис на Вистеон. Накратко, новата А-класа е красива, удобна, технологична и дори предизвиква патриотична гордост. Тя има само един видим недостатък – цената. Още нямаме таблиците за България, но в Германия базовата бензинова версия започва от 30 000 евро. Дизелът е 32 000, а най-мощният бензин 36 000. Това не звучи кой знае колко страшно, но повечето впечатляващи системи са допълнителни екстри и далеч не са ефтини. Без голямо усилие можете да вдигнете летвата над 50 000 евро и да профукате целия семейен бюджет за един компактен хеджбек. Утешителното е само, че ако половинката ви напусне възмутена, поне ще има с кого да си говорите. Good night, Mercedes!